Те сигнали са свързани с изразходването на близо 6 милиона и половина публични средства, получени през 2015 година, които бяха извоювани от предишната общинска управа за компенсации на финансови санкции, наложени на община, неправомерно наложени на община Сопот. Оказва се така, че те са извоювани от предишното управление, пък се харчат от сегашното управление. И в сигналите се съдържаха множество факти, документи, финансови отчети, които навеждат на съмнение, че действително има неправомерно изразходване на голяма част от тези публични средства. В резултат на дейността на моята комисия беше поискана една много бърза проверка от Държавната финансова инспекция, която беше направена, която излезе с констатация за множество нарушения. Бяха издадени 14 акта за административно нарушение, които актове в момента по тях се работи. Предстои най-вероятно още една допълнителна проверка от страна на АДФИ, тъй като част от фактите и обстоятелството около изразходването на тези публични средства не бяха обект на първата проверка. В същото време от комисията поискахме и получихме от окръжна прокуратура Пловдив сведения за напредъка на досъдебното производство, което се води мисля, че вече 3 години по казуса с изразходването публични средства в община Сопот. В крайна сметка стана ясно, буквално от последните няколко седмици, че окръжна прокуратура Пловдив е на финала. Досега разследването се водеше и проверката се води срещу неизвестен извършител в качеството му на длъжностно лице. Сега вече предстои, тъй като са събрани необходимите доказателства, предстои да бъде трансформирано от неизвестен извършител в известен извършител и да бъде повдигнато обвинение и съответно да се пристъпи към прекратяване на досъдебното производство и внасяне на обвинение, разпит на свидетелите и внасяне на обвинението в съда. Така че очакваме в резултат на съвместните усилия на сигналоподателите, парламентарната комисия за борба с корупцията, различни други органи контролни, в крайна сметка да се стигне до някакъв реален резултат тук в община Сопот. Има ли неправомерно изразходване на публични средства и ако има, в какъв размер са те и съответно да се въздаде възмездие. Искам само да добавя, че и новия антикорупционен орган Комисия за противодействие на корупцията и установяване на конфликт на интереси и отнемане на незаконно придобито имущество също се занимава с част от фактите, които са изложени в сигналите, тъй като там пък има съмнение за не само за неправомерно изразходване на публични средства и средства от европейски фондове, а има и съмнение за наличие на корупционни практики. И поне днес сме тук и на територията на Пловдив област. Знаете, че днес е една много така успешна акция на КПКОМПИ и на антикорупционните органи, също свързан с наличие на корупционни практики в една друга Пловдивска община. Така че явно антикорупционните органи работят. За съжаление, ще го кажа като председател на комисията, многобройни са сигналите, свързани с твърдения за нарушения, за наличие на корупционни практики и особено много и за конфликтни интереси, най-вече в малките общини, в представителите на местната власт. И това е нещо, което може би ще ни накара като народни представители, като законотворци да доусъвършенстваме закона за противодействие на корупция, особено в тази му част, която касае противодействие на корупционните практики в местната власт. Една част е европейски средства, но има и средства от държавния бюджет.